Не смятам да си изразявам мнението по спора между Украйна и Русия, но искам да ви покажа няколко неща, които едва ли ще научите от медиите. Неща, които малко хора помнят и неща, за които много хора даже не са и чували. Това тук е оскверненият паметник на българските опълченци в Болград, Украйна. Действието се развива на 29 февруари 2017 година, когато група украинци решават да задраскат имената на българските опълченци с жълта и синя боя. Също така може да разчетем и надписа Чемодан вокзал София, което в буквален превод означава куфарите гарата София, т.е. не ви искаме тук, отивайте си в България. 7 юли 2015 година украинци разкъсват 15 български знамена пред визитата на българският президент. Това е българинът Иван Милев, който на 2 май 2014 година бива изгорен жив в Одеса от украинци. На същите ден и място българинът Александър Николов, който е бил протестиращ, бива разстрелян. Може да потърсите още снимки по темата. Аз намерих доста, но TikTok щяха да ми свалят клипа, тъй като снимките бяха ужасяващи. Не можах да намеря снимки по темата, но на същата дата, 2 май 2014 година, българският културен дом в Одеса бива изгорен от украинци. На снимката може да видите бесарабският българин Василий Кащи, който на 30 май 2017 година гласува против отдаването на парцел за строителство, след което бива жестоко пребит и залят в очите с антисептична течност. Също така тълпата се опитва да го изхвърли в кофа за боклук. Смята се, че именно българският му произход е предизвикал проявената агресия. На 1 юли 2021 година влиза в сила закона за корените народи, който силно и жестоко дискриминира българите, живеещи в Украйна. През 2014 година законите, защитаващи правата на българският език в Украйна, биват анулирани. Също така искам да кажа, че не могат да обвинят целия украински народ за тези неща, тъй като те са извършени от една група хора и не могат да сложат целият им народ под един общ знаменател. Разбира се, обикновените хора в Украйна нямат нищо общо с тези спорове, те не заслужават тези неща, които им се случват в момента. Но тези неща, които ви показах преди малко, са факти и аз лично не бих си сложила украинското знаме на профилната снимка, докато украинците горят, разкъсват българските знамена, подиграват се с нашата култура и проявяват жестокост и агресия към хората с български произход. Като заключение искам да кажа, че не е редно да говорите кой е прав, кой е крив, кой трябва да спечели, кой трябва да победи и кой е виновен, тъй като в една война винаги има двама или повече виновници. Една война не се води от само една държава. Затова не мога да пожелая нито победата, нито загубата на никой. Единството, което мога да пожелая на всички, е мир.